Здравейте на всички, аз съм Алекс и днес ще ви покажа как да си направите ето този сладичък малък охлюв. По мой дизайн. Движи се с много скорост. Идвам! Така, нека да започваме. Той е добре, че е малко част и е лесно да се разглоби, а не като останалите. Гледали ли сте другите клипове? Ако не сте още изгледали другите клипове, ги изгледайте и може да дадете палец нагоре, зависи дали ви харесват. А ако не, Така, нека дайте да палец започваме. надолу. Така, ето като за начало ще ви трябват една такава и две такива. Такива и такива. Две. И до другото още. Така започвам. Плейсвате двете така. Така. И трябва да ви се получи светло-зелена осморка. За следващата стъпка ви трябва 2 на 4 и 2 на 6. Поставяте ги така. После поставяте другото така. Така. И накрая това така. И ви се получава ето и охлювската черупка, която поставяте. Ето, само да го направя тук, това тук, тук и тук. И ето, охлювската черупка. Следващото ви трябва едно такова. Две антенки, които също трябва за антенките, нали, на самия охлюв. Поставяте ги така. Така. Поставяте окото да гледа нагоре и другото да гледа надолу. Така. И ето го вашият красив охлюв. Сега ще направим и едно патенце. За патенцето ви... сега само да го разгубя и започваме патенцето. То също е малко, също е сладко, пак по мой дизайн е. Ще го разглобих. Така. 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 Като за начало ще ви трябва едно такова и две такива. Оставяте ги ето така. После поставяте така и така. После ви трябва да направите така и ето така. И ето ви е долната част на вашето пате. Като стълбичка едно на едно. После ви трябва смазано квадратно парче. Едно ето такова. Поставяте ги едно върху друго и ги поставяте 3 блокчета. Опа, 2 блокчета всъщност. Или са 3. Ето така ги поставяте. На тази страна ето така. След като направите това, ви трябват две такова и такова. Така ето така две. Които да се е така. И ги поставяте тук. И тук. И ето така. Ето така. И става ето това. На върха му слагате една шапчица. И накрая двете очи. И ето го вашето патенце. Така, хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре. Не забравяйте да се абонирате и чао! Охлювска сила!